Какво ще се случи 28 януари в следващия епизод на индийския сериал "Свободна да избира"? Димпъл спори с Пахи и Самар, което води до разгорещена размяна на реплики между Димпъл и Ван Радж. Майя обвинява Ануш, че винаги следва Анупама, като се пита какво й липсва. Ануш ядосано й казва да млъкне и да спре да го докосва, обвинявайки я, че го е съсипала. Майя замълчава. Анупама решава да остане силна, тъй като заминаването й за САЩ е близо. Димпъл настоява Самар да се противопостави на лошото поведение на Пахи, но той застава на страната на Пахи. Димпъл и Пахи се дразнят, което кара Лила да се намеси. Димпъл зашеметява Пахи, като изисква тя да изпразни стаята си в къщата на Шах. Пахи отказва. Димпъл настоява Пахи да отнесе вещите си в къщата на Кабдия, като очаква Ван Радж и Лила да я подкрепят. Майя припада в ръцете на Ануш, което кара Анкуш да попита Ануш какво се е случило. Ануш се ядосва на Анкуш. Адхик и Барха научават за действията на Майя и решават да я провокират допълнително, за да насърчат Ануш да я върне в Мумбай. Ану се страхува от Майя и Ануш моли Анкуш да се погрижи за Ану, докато той мисли за Анупама. Димпъл настоява да вземе стаята на Пахи, което кара Самар да се замисли за постоянното затруднение на мъжете, които се намират между съпругите и семействата си. Пахи отказва да премести вещите си, което подтиква Кинжал да предложи своята стая. Димпъл се подготвя да се премести в стаята на Кинжал, но Паритош отказва да отстъпи стаята. Кинжал спори с Паритош, а Димпъл критикува Шах за техния егоизъм, твърдейки, че браковете им винаги са неуспешни. Ван Радж настоява Димпъл да се държи прилично. Анупама обмисля заминаването си след 6 дни, решена да не позволи на нищо да я спре. Паритош казва на Димпъл да мълчи, като твърди, че има списък, в който подробно е описан нейният егоизъм. Двамата се скарват, като Паритош я критикува, че се е омъжила 2 пъти и е отчуждена от семейството си. Пахи добавя, че Димпъл никога не е ценяла Анупама и няма да бъде лоялна към никого. Димпъл се защитава, като изтъква факта, че Паритош е безработен. Лила напомня на Димпъл, че сега тя е част от семейството и не бива да говори лошо за тях. Димпъл настоява, че няма ще страда като другите снахи в къщата. Кинджал моли Димпъл да спре, но Димпъл я принуждава да мълчи и се отнася с неуважение към Лила. Ван Радж нарежда на Самар да накара Димпъл да млъкне, отказвайки да търпи неуважение към родителите си. Димпъл мълчи и съобщава на Барха. Лила разпитва Димпъл с кой говори, а Димпъл лъже. Кинджал изпраща съобщение на Анупама да дойде в къщата на Шах. Анупама получава съобщения и от Ануш и Малти и решава да се съсредоточи върху САЩ. Тя се среща с Ануш, който й се извинява. Анупама се интересува от здравословното състояние на Майя и Ануш й съобщава, че ще й даде лекарства. Анупама възразява, че Майя има нужда от Ануш, а не от лекарства. Ануш е смаян. Анупама пита за Ану и Ануш я уверява, че Ану е добре. Анупама разпитва Ануш за поведението на Майя и той съжалява, че не е потърсил професионална помощ за нея. Ануш се чуди защо Анупама се интересува толкова много за Майя, а тя отговаря, че Майя е майка на Ану. Шах гледат видеоклип, в който Майя съсипва деня на Анупама и се ядосват. Лила настоява Димпъл да види действията на Майя, но Димпъл настоява, че Майя е болна. Кинжал моли Димпъл да помогне на Майя да разбере, че злоупотребата с психично заболяване за лична изгода е неприемлива. Пахи твърди, че Майя играе, а Димпле контрира, като пита дали Пахи е психиатър. Пахи се заяжда. Между Димпъл и Пахи се разгаря ожесточен спор. Анупама моли Ануш да се грижи за Майя, като подчертава, че тя има нужда от него. Ануш се съгласява да направи всичко, което Анупама иска и иска една последна среща, преди тя да си замине. Анупама си тръгва, получавайки обаждане, което я зашеметява. Лила разказва, че е предупредила Анупама за Майя, но е била пренебрегната. Паки критикува Анупама, че привлича егоистични хора, а Паритош се съгласява.